кажем не диджей Луко. Илиян Неделчев. Аз казвам не на педерастията. Абе, татко, как да се оженя? Ти не виждаш, че какво става тук? Ца. Лудях. Половина е хора. 10:30. Колко от нас празнуват в момента? Колко от нас празнуват в момента? И какво да почва? Що така? Не се готви днеска, добре? Ама ние ще се сготвим тебе. Яко топка по екранчето. Има 3 победи, няма и 5 победи. Добре дошъл, мога ли да помолиш всички заедно? Какво? Така да си палиш малко от кичурет и така да тъпнеш, можеш ли? Що? Така за един тест. Не така да го опъваш, а да го тръпнем, разбира се. Хора, няма 5 победи, я да видим дали ще успеем. Те са блондинки, между другото. Правим го съм на повечето блондинки. Аз вика ще ви правя Имаме ли ги хора? кот. Айде, други! Най тука. Хора, май сунайски, брачето ми. Сунай и Пума Макс. Вика ти няма крава. Малей, ще да вика. Всичко е по 3. Айде, други! Сунайски, брачето ми. Бензима, лудетина! Тук има вика едно секси тупенце. Някой иска да го шляпка. Кула Макс, Мазев, водете на Сунайски. Всички ги следваме, включително и диджей Илко. Чакай, душа, чакай малко. Благодаря на тези, които са по екрана. Топ сте. Бягам, нямам никой. Защо пускам? Тая песен Маракеш. Галена! Activity Gate of my desk.